Добър ден, уважаеми зрители и слушатели. Аз искам да благодаря на всички вас, които зададахте въпроси, които ви интересуват относно щитовидната жлеза и на които аз ще се опитам да отговоря. Повод за това интервю или предаване е Международният тироиден ден. Международният ден или Световният ден на заболяванията на щитовидната жлеза. Денят е определен 25 май. Причината за да се обяви този Световен тироиден ден е голямото разпространение на заболяванията на щитовидната жлеза в световен мащаб, което важи и за България, което има изключително важно значение за здравето на всички, особено на подрастващите, при които виждаме напоследък една тенденция за увеличаване на честотата на тези заболявания, независимо от факта, че тяхната най-голяма честота е във възрастовата група от 50 години насетне. Но тогава, когато се развият в детска възраст, те имат пряко, много тежко отражение върху психическото и физическото развитие на подрастващите. Тироидита на Хашимото при жените специално засяга средно около 10% от жените. Но този процент е различен при различните възрастови групи. Той е няколко процента, 3, 4, 5, може би при младите, и колкото повече напредва възрастта, толкова този процент нараства, някъде към 50 годишна възраст 10% от жените го имат, над 65 годишна възраст 18% в Съединените щати, 15% в България имат Хашимото. Хашимото, но не винаги нарушена. Хашимото с намалена функция на хипотироидизъм. За това говорим. Когато имате хипотироидизъм, Хашимото, намалена функция, какво наблюдаваме? Стерилитет, т.е. безплодие. При бременност, когато настъпи, нарушение на бременността в смисъл на спонтанни аборти, на мъртво раждане, на преждевременни раждания или при раждане плода, бебето може да има едни или други отклонения, нарушения, особено в областта на интелектуалната сфера. Разбира се, и на растежа. Това доведе до необходимостта за така наречения скрининг, т.е. изследване на всички бебета за вроден хипотироидизъм, което е задължително изследване в напредналите страни, а в България беше въведено за първи път през 1992 година в действие и в момента. Всяко бебе, което се роди в родилен дом, се изпраща кръв за изследване дали има или няма нарушена функция на щитовидната жлеза. Явно нарушена функция в момента, понеже йодният дефицит е ликвидиран в България, има при около, не мога да кажа процент, но около 20 до 25 деца годишно се раждат с вроден хипотироидизъм. Именно защото майката е била хипотироидна, не е била диагностицирана, не е била адекватно лекувана. Ето защо. Съгласно стандартите, одобрени от нашето Министерство на здравеопазването, всяка жена, която смята да ражда и планира бременност, трябва да се изследва при ендокринолог, който да изследва, да назначи изследване на кръв за тиреостимулиращият хормон или съкратено ТСХ. И изискването е строго, международно. ТСХ преди, по време и след бременност не бива да бъде повече от 2,5 милимола на литър, като нормите обаче са от 0,4 до 4,4,2, 4,8. Но тук трябва да бъде в лявата, в долната половина, не повече от 2,5. По време на бременността
трябва всеки месец един случай, една жена, която има доказан хипотироидизъм, тя ще забременее само при условие, че взима хапчета за лечение с елтироксин. Иначе или няма да забременее, или както казах, ще се стигне до мъртвораждане и до дефекти в плода. Това е изключително важно. Това трябва да се знае. И затова се изисква още преди да забременее да си изследва ТСХ. Трябва да си има предвид при това, че при бременните нуждите от тироидни хормони нарастват. И ако болната преди бременността е взимала една доза лекарството, хормона, наречен левотироксин, по време на бременността той трябва да се увеличи най-често с 30, 40, даже до 50%, но това зависи от това изследване. А това изследване на ТСХ трябва да се прави всеки лунарен месец през първата половина на бременността, т.е. до 20-та седмица от бременността, а втората половина на 28-та и 32-та седмица на бременността. Много е важна първата половина, защото тогава при дефицит, недостатъчност на тироидни хормони при майката се уврежда мозъка на детето и това става окончателно. Нищо не може да го промени след раждането. Тоест намалява се родената генетично обусловена умствена способност или индекс